Здравейте хора, здравейте приятели! В това видео ще се опитам заедно с вас да направим една диагностика на твоето състояние, на твоето тяло, на твоята енергетика. На първо място трябва да се намериш удобно място, на което да се отпуснеш. Можеш седнал, може легнал и да слушаш гласа ми, чрез който ще се опитам да те водя по такъв начин, че да усетиш кое ти липсва, кое виждаш, кое ти е в повече, къде се намираш. И така можеш да седнеш удобно някъде в удобна поза за медитация или да легнеш. Моята препоръка е направо човек да се легне някъде на леглото, да му е удобно, може и вечер това нещо да го направи. Хубаво е да бъде тъмно, да няма външна светлина, която да достига до очите ви и да пречи на зрителните възприятия, защото зрителните възприятия в тази медитация са ключови и много важни. Така, намерил си мястото, в което да легнеш, може да се завиеш, ако ти е удобно, ако ти е хладно и така нататък, да притвориш очите си, да не влиза външна светлина, ако е прекалено светло, но препоръката ми е в по-тъмно помещение. Легни, седни, отпусни се, поеми си въздух един-два пъти и повече, вдишай, издишай, вдишай, издишай. Продължавай, може коремно дишане да правиш, може и гръдно, зависи кое как ти е удобно и кое повече те отпуска. След това се представи, че тялото ти се намира в много удобно място, нещо като голям скафандър светъл, в което то може да се отдели от своята физическа същност и във вид на сън да обиколи малко и останалите тела, които имаме в нашето консолидирано тяло, могат да се разходят, докато физическото тяло през това време се почива и остава останалите енергии да съществуват и да се направят една малка разходка, в която вие може да разберете какво се случва с вас и къде се намирате. Оставате тялото физическото да лежи, а другите тела се хващат за ръце и тръгват по една разходка в един светъл тунел. Светъл тунел, който има много врати. Представете си го този светъл тунел. Той може да бъде в различни цветове. Неговият цвят не е най-важен. Вратите също в момента не са най-важни. В друга медитация тези врати ще бъдат важни, защото всяка една от тях е ключ към дадено състояние. Към минали събития, към бъдещи събития и така нататък. Но в момента телата правят своята първа разходка, минавайки покрай всички тези врати, без да се интересува от тях. В дъното на тунела има по-ярка светлина. Тогава вървите се заедно с всички тези тела по този път и стигате до едно огромно помещение, което прилича на дискотека. Дискотека от различни светлини, но тези светлини могат да се фокусират върху точно определен цвят. И така, първият цвят, върху който се фокусираме, е червения. Червеният цвят, опитайте се да го визуализирате. Няма нищо страшно, ако не може да се го представите. Дори в някои случаи е по-добре да не може да се представите червения цвят. И така, този червен цвят, свързвайки с вашето физическо тяло, вие имате една невидима нишка, която ви свързва тези тела с другото тяло, физическото. Тя облива физическото тяло по тази нишка по такъв начин, че червеният цвят минава през всяка една клетка, през всеки един нерв, през мозъчната тъкан, през абсолютно всички раздели на вашето тяло. Така че то облива и физическото тяло, и астралното тяло, което в момента е излязло на тази разходка. Червен цвят, представете се го. Той ви облива от всякъде, може да го виждате през очите си, може да го усещате чрез тялото си. По същия начин сега вече се настроите за един друг цвят, който идва. Това е оранжевия цвят. Оранжев цвят, който прелива цялото ви тяло, астрално, физическо. Усещате,
чрез очите си, чрез тялото си оранжев цвят или съответно не усещате. Може да бъде и междинно положение, в което имате частично оранжев цвят или някой друг, който преобладава. Следва експозицията ви, облучването ви, къпането ви в жълт цвят. Сега се представете жълтия цвят. Той минава през цялото ви тяло, и астрално, и физическо, минава през очите ви, минава през ръцете ви, лактите, краката ви, главата, всичко минава жълт цвят. Опитайте се да го усетите този жълт цвят. Ако можете, го усетете, ако не, казах ви, има си предимства и на двете страни. Следва един много такъв важен цвят за нашето духовно тяло и за нашето физическо тяло, това е зеления цвят. Зеленият цвят, сега тези цветове, които ви казвам да видите в това видео или в друго, ще ви обясня всеки един от кои какво служи и какво показва. Така че в момента не се опитвайте да гадаете всеки цвят какво ви показва, а се фокусирайте върху това да виждате цвета. В момента зелен цвят. Той може да бъде тъмно зелен, може да бъде светло зелен. Опитайте се да го визуализирате. Освен това, всички цветове могат да имат различни нюанси. Ако виждате повече или по-малко нюанси, означава, че този цвят е много важен за вас. Така, зеленият цвят отминава и в момента е ред на синия цвят. Синият цвят също е много важен за тялото ви, за астралното тяло, за менталното тяло, за физическото, за духовното, за всички тела, в които се намираме ни. Синият цвят е много важен и то е връзката ни с останалите тела на другите хора. Синьо. Попитайте се, представете си син цвят, морето, небето. Или по ваш начин представете си кое е най-синьото нещо, което сте виждали. Ако не може да видите синия цвят, отново няма нищо страшно. След това, опитайте се да видите индиго цвета. Вече е ред на индиго цвета. Да, той е доста тъмен, доста е наситен, доста е сложен за визуализация, но опитайте се да го усетите, да го видите. Той чрез тази връзка с физическото ви тяло да се върне към него, да облее, да мине през всяка клетка, през всяко едно състояние, през всички органи, всички тъкани, лимфа, кръвна система, сърце и така нататък. Да бъдете окъпани от тази виолетова, от тази индиго светлина. След това следва виолетовия цвят. Виолетовия цвят е изключително важен. Всички цветове са важни, но виолетовия може би е върха на всички. Така, цветове, които може да усетим, той отново облива всичките ни тела, всички тъкани. Всяка една частичка от тялото ни започва да изкри през виолетов цвят. Опитайте се да го видите, да го усетите чрез тъканите си, чрез очите си, чрез очните ябълки. Отпуснете се, бъдете спокойни. Няма нищо страшно, ако не може да видите този или други цветове. Ако трябва, изгледайте видеото още един път и отново се фокусирайте върху всеки един цвят отделно. Така, преминахме през всички цветове и вече може да се стягаме багажа обратно, уважаеми приятели. Така, дискотеката в момента всички цветове през нея пресичат. Опитайте се да усетите кои цветове най-много усещате. Дали червен цвят, дали оранжев, дали жълт, дали зелен, дали син, дали индиго, дали виолетов. В момента всички цветове в момента са смесени, но опитайте се примерно трите най-ярки цветове да усетите кои ви влияят най-много и кои цветове въобще не може да разпознаете, не може да видите. Така, постепенно светлините угасват, остава едно дежурно бяло осветление и вие се връщате по коридора обратно. Вървите по коридора. С лека усмивка разходили сте си астралното тяло. То е направило една дълго очаквана разходка, но в момента то обратно се прибира, обратно към своето физическо тяло. Астралното тяло вече е в физическото тяло. Може да се събудите, да отворите очи, а може да полежите още малко и да осмислите какво точно сте видяли. Това е от мен, приятели.